Здравейте! От до Майнкрафт сервер. Сега ще продължим. Надявам се стигнем до... Начало на мене не ми се прави това в канала. Аз съм го направил преди малко. Това ще бъде втория епизод. Ти къде си? Къде ще ти бе, човек? Мамина главичка. Ти какво правиш? Тихо е, човек! Идвам! Гледам, ти тук си... Не. Айде, чао, Гого. Чао, е. Един момент. Както видяхте, притеснени са ми. И сега ще ми затворим на този вратата, защото е много зъл човек, щом трябва да си бърка. Тук как гледам. Кой е? Баба ти! Какви сте вие, бе? Моля! Какво? Не! Мале! Какви са ви? Такова търпение? И вие ли сте канибали? Поне да имахте малки пищици. Не може така. Гледай ги! Откъде изладиха тия дебаронки, бе? Откъде? Кой ви съблече? Ще го прибия! Не искам да ви виждам повече. Аре кажете един Фейсбук чушлета, какви сте там, защото биберонки, какви сте вие? Фалшиви ли са? Не знаем! Брати, не ме бутай само. Не ме бутай. На кой говориш, бе? Какво ме буташ, бе? Ще пребия, Какво ме буташ, бе? Ще пребия. Какво ме буташ, бе? Ще минал. Какво ме буташ, бе? Не мога ме бутнеш. Така гледам.
И тук има някакъв, но този път няма пишленце. Били разбра какво че да. Тега ти групата, човек. Ла-ла-ла-ла-ли, нека да вали. Ла-ла-ла-ла-ли, нека да вали. Каква е тази врата? Нека да е с Лайна, ти парито. Стига. Стига. Аре, къде е това, бе? Мале. Уоу! Къв си ти, бе? Що се криеш, мамино? Видяхте! Как ти какво правиш тук? Няма да блъскаш главата, ще стоя тук. Ще я блъскаш главата. Така. Няма как да си блъскаш главата. На колко места ще си трошиш главите? На записки. Огромно го ведох. На, нинги бомба, гера бомба. Ти голяма бомба. Симака гъмба, гъзбата гъзба. И сега, дами и господа, ще видите нещо, което... Ой! Аз съм болен! Ама ти го... Таковаш. И така. Скок. Искам да скоча така. Така. Так, нали? Ужас. Какво? Кой е този? Аз съм болен, нали? Знаех си. Аз съм болен. Знаех си. Некромант. Ще приключа тук. Чакай. Ще приключа епизода тук. Харесайте, абонирайте се, пишете в коментарите дали ви е харесало. И довиждане. Това беше втория епизод на Outlast. А там ще ни чака нещо. Виждане. И до нови срещи. Аре, чао. До нови срещи.